hold on if you want to, but you know I'm gonna let you go. Ain't nobody there to talk to, nobody's at home in this hot mind. If only you could see the bright side of waking up and being alone. И здравейте всички, които ме гледате, здравейте всички от YouTube и фенове на Club Animals BG. И това е едно giveaway клипче за Minecraft Premium ACC, Premium аккаунт. Значи, днес сме... Днес сме... четвъртък, а не, извинете, петък. Ще теглим победителят другия понеделник, не този, който ще дойде, а другия. Даваме и време да се запишете. Така, за да се запишете, значи сега да идем в Google да покажем какво трябва да направите. Така, за да се запишете, пишете. Първа точка, за да се... Извинете. Так, значи, първа точка, за да се запишете. Subscribe for Club Animals. Нали, да се абонирате за Club Animals. Втората точка, да дадете лайк. Третата точка, пишете запис, номера, например 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и последователния номер, 10, тире и Skype за връзка. Skype, нали, за връзка, защото ако спечелите, нали, ще ви пишем и на лично съобщение, но и Skype за връзка ще трябва. И това така може да се запишете, може да го спечелите, приемам аккаунта истински. И ето с коя програма ще тегляме уинъра. Random.org. Ето тук. Пишете колко са записали, да се запишат повече, доста хора. Например, пишем 5, Generate и четвъртия номер, който се записал. И ако са записали доста хора, ще ги правим по групи. Ще се видим понеделник с победителя от giveaway клипчето. И да, айде, чао!